стила ти, пляс по стила ти. Тоя звук те кара да ме искаш, много да ме Шейк, искаш. мама, все едно, че правиш шейк. Тоя звук те кара да ме искаш и плея да Пляс по натискаш. стила ти, пляс по стила ти. Това е Анджи Елиша. Шейк, мама, шейк, мама. Шейк, то е си сливи си стопата, няма кой да те чака, вече си вън от играта. Вратата се затваря, чули, бейби, съзнай се. Да ти не спиче, даже 4:20. Кой е? Познали ме? Давай тука нещо да запалиме. Стига си се пали, ларе, вади бе, да видиме тия големи глави и лави бе. Да справяш, че били си най-добрите, едва ли не. Не ти понася баса, аз си моят човек, работиме за нас, а не те занасям от този трак. Колата ти поднася, а ти се чудиш какво ста. Аз я отясно наляво ви гледам как коните, да сте на себе си, познавам ви по миризмите, пак не спите, едва на краката си стоите. Пускам тая бомба, ще ви отпуши ушите. Той звук те кара да ме искаш и плея да натискаш. Пляс по стила ти. Той звук те кара да ме искаш, много да ме Шейк, искаш. мама, все едно, че правиш шейк. Той звук те кара да ме искаш и плея да натискаш. Пляс по стила ти.